Здравейте, моля ви се. Следва една малка история. Двама приятели си говорят. Един пита другия: Жоре, защо си толкова тъжен и кахърен, бе, приятелю мой, ти този? А другия вика: вчера бях на проститутка. А, и какво? О, върна ми 5 лева. Давам ви 5 лева. Давам ви 200 лева. Давам ви каквото искате. Заповядайте. Гледайте, политкабаре. До вечер от 8 часа.